През 2026 година Университетското издателство Свети Климент Охридски отбелязва 40 години от своето създаване. От 1986 година насам издателството е неразделна част от духовната мисия на Софийския университет. Ние поемаме този ангажимент да представяме продукцията, интелектуалната продукция на Софийския университет и това е нашия приоритет. Днес то съчетава традицията с модерни подходи в книгоиздаването, запазвайки позицията си на водещо академично издателство в България. Белег за устойчивото му развитие не са само количеството книги, средно 340 годишно, но и трайно повишеният интерес и търсене. Ефективната организация на маркетинга и производство на продажбената система доведе до разкриването на верига собствени книжарници, 2 в ректората на Софийския университет и 1 в регионалната библиотека в Бургас. Беше създаден и нов модерен уебсайт на издателството unipress.bg, който работи като онлайн магазин. В момента ние реализираме една голяма част от своята продукция, именно чрез нашия сайт, търговския потенциал на този сайт, чрез големи дистрибутори, защото без тези контакти книгите си остават при нас в склада. Издателството инициира създаването на сувенирна колекция на Софийския университет, която разпространява успешно в своите търговски обекти и онлайн магазин. Освен това правим много премиери, правим много промоции, стремим се да присъстваме в публичността, така че книгата да бъде в публичното пространство и съответно да бъде пожелана. Новите подходи за профилирано предлагане на продукцията доведоха до трайни партньорства, насочени към сътрудничество с Министерство на образованието и науката, с читалища, библиотеки и общини, с други университети в страната, както и университети в САЩ, Франция, Турция и други. Успешно се развиват и 2 нови собствени поредици – Библиотека Поезия и Библиотека Проза, чрез които се разширява профилът на издаваната литература и се привлича друг тип читателска публика. Аз много държа, бидейки филолог, човек на словото, нашите книги да излизат добре редактирани, на добър език. Ние се стремим в тази посока, нашия, да кажем, редакторски отдел е 5 човека и те понякога не ни стигат, за да предоставим продукция, която е достойна за лицето на Софийския университет. Като част от управленските усилия към устойчиво развитие на издателството е и въведената електронна система за управление на издателските процеси. Тази система осигурява лесен достъп до огромния архив на всички издания, както и до съпътстващата ги информация. Най-важното, което ние сме постигнали е не, че издаваме толкова много заглавия, не, че ги продаваме, а това, че скъсихме времето една интелектуална опция да достигне до своите читатели. Заслужено признание за професионализма на екипа е националната награда Христо Г. Данов за издателство на годината, присъдена през 2024 година. Марката Университетско издателство винаги е била и продължава да бъде гаранция за качествена академична продукция.